Така, пръв път. Айде бе, чекапни го. Пръв път. Този проект го започнахме, защото имахме нужда от място, къде да ги реализираме нашите проекти. Втор път. Този проект се започна, защото имахме нужда от място, къде да ги реализираме проектите при... Филип Лазаревски, трет път. Проекта го започнахме, защото имахме нужда от работилница, имахме нужда от място, къде да споделим идеите с колегите и имахме нужда от едно студио за дизайн при Технически университет София. Имахме нужда ние студентите да се събираме, да реализираме проектите и също така най-накрая вече да стане нещо по-сериозно по специалността инженерен дизайн. Трябва на всеки випуск на Технически университет да се дава такъв шанс да покажат какво са научили и какво са усвоили през тези 4 години, които са прекарали тук. И това ще бъде най-видното доказателство на какво ни учат и през какъв процес минаваме. Ало. Проектът започна вследствие на естествената ни необходимост да имаме пространство, в което да работим. Ателие, студио, workshop, нещо такова. За да се реализира идеята, трябваха 2 години. Проектът като интериор и реализация трябваше 1 месец. В проекта помогнаха главно студентски съвет, Технически университет, Юлия Кичукова, Диляна Налджиева, Тоди Лазаревски, колегите ни. Нещо искаш да кажеш? Шрифта, който е използван в студиото е от E-Types, една фирма от Копенхаген, която се занимава с фонтове и дизайн, типография. Sing to the BEAT, get ready to ignite. You were such a BYT, catching all the lights. Just easy as ABC, that's how we make it right. The DANC, sing to the BEAT, just easy as ABC. Dance. The way you move is amazing. Здравей! Добре, я кажи ми, от кога знаеш за този проект? Какво? От кога знаеш за този проект? 10 минути. Така ли? Преди това за нищо не си знал подобно? Само гледах във Фейсбук. И какво си мислеше като гледаш? Има си страница във Фейсбук. И? Хареса ли ти? Много е хубаво, да. И стълбата е здрава, издържана, което е много яко. А като стил, като подход? Има над 15 вида цвята тук. Обаче готино, добре се съчетани. Друго... Харесва, наистина ми харесва.
Ти аз съм, следващия път технически да даде по-голяма стая, окей? И така. Кой ще го ползва това студио? Това ще го ползват студентите на технически университет. Въпреки, че да, заслужава да го. Най-накрая някой се сети да направи нещо за този университет. Коментар. Сега, дали всички студенти имат шанса да направят реален дизайн? Няма да го усуквам. Който иска, намира начин. Не е лесно, трудно е, борбата е голяма, но в крайна сметка това помещение и реализацията на проекта за интериорния му дизайн е доказателство, че който иска, успява въпреки всичко. Имало ли преди това студио на специалността? Студио на специалността нямаше и помещение за работа, имаше една стая, която беше дадена, но в крайна сметка никой не прояви желание да се погрижи за нея поне малко и надявам се за в бъдеще това помещение, новото, да не се случи същото с него. Чия е идеята за дизайна на студиото? Както вече казах, главната идея беше генерирана от Филип и Деница. От самото начало те имаха представа как да се случат нещата и ги изведоха до край. Коментари по вътрешната обстановка не искам да правя, тъй като всеки може сам да си направи изводите, че всичко е на много високо ниво, направено е с много любов, с много емоция, така както се прави истински дизайн. Последни няколко думи. Искам да изкажа първо своята благодарност на Филип и Деница най-вече за това, че те изведоха нещата до край и най-вече да изкажа своя респект към тях, защото те доказаха, че не е необходимо човек да вярва в себе си, за да може да реализира нещо, което е в главата му. По-скоро трябва да вярва истински в своите мечти, в своите идеи и да намери начин да ги осъществи и да не се отказва до край. Браво, вие сте номер 1.